Това обаче имаме една друга важна тема да разискваме. Да погледнем към една глобална картина, свързана с заетостта, с проблема по отношение на застаряващото поколение. И ми е много драго в студиото да посрещна моите гости. Сияна Селова, журналист, колега от Телеграф, и Георги Първанов, член на управителния съвет на Българската конфедерация по заетостта. Здравейте! Здравейте! Здравейте. Радвам се да ви видя. Поглеждам първо господин Първанов към моята колега от Телеграф, за да стъпим на база на вашата разработка. Какви са основните изводи, къде е проблема с застаряващото поколение, за да можем, застаряващите поколения, за да можем вече и с господин Първанов да погледнем през погледа на Българската конфедерация по заетостта? Значи аз, когато попаднах на тази разработка, това е едно проучване на Българската стопанска камара, бях много впечатлена, защото такъв профил, поколенчески профил, не е правен до момента. И много интересно, защото наистина четири поколения все повече се събират на едно място, в един офис, на едно работно място. Аз лично, понеже съм била в много редакции, да, четирите поколения съм ги виждала съвсем наживо. Значи от най-младите до средна възраст, 40-50 годишните, и до възрастните, които продължават да работят. Това, аз лично съм на 65, да уточним. Интересно ми е, може би в някакъв друг момент да проследим и как стават колаборациите и конфигурациите между различните поколения, но това е една друга тема. Да, колаборацията е проблем. В смисъл, че значи има един така, как да кажа, един разлом между поколенията. Най-вече този разлом е дигитален. Значи едните хора са аналогови, другите са дигитални. Сега всеки се опитва да бъде в крак с времето. Разбира. Между другото, четирите поколения, само да ги споменем. Давайте, да, написала, давайте, съм ги. Значи те са най-възрастните, 55-65 години и нагоре. Хикс са между 40 и 50 години. Игрек са 40 годишните. Да кажем, така. И Z, това са най-интересното поколение, най-младите, между 18 и 36 години. И сега всички те имат различни представи за работа, се оказва, за заплата, за всякакви такива неща, които са, как да кажа, базисни, нали, в и се отразяват със сигурност на пазара място на труда, предполагам. О, да, определено. Основните изводи, определен, които може да изведете вие като журналист, какви са? Боравейки с тези данни, анализирайки. Основни, за мен лично, разбира основният се, да, извод е, че трябва да има баланс. Трябва да се търси някакъв баланс вътре. Между поколенията или в комуникацията и в самото... В комуникацията, да, на първо място дейност, в комуникацията и в дейността. Но работодателите трябва да си дадат сметка, и това е най-важното, че тепърва ще работят с по-възрастен персонал. Просто защото демографията е такава. Господин Първанов, хайде сега към вас да ни кажете какво означава това за пазара на труда. Показва ни недостиг на кадри или бе нещо друго? Ние от Българска конфедерация по заетостта гледаме на специално поколението. Тук е писано, те, някои им казват бейби бумъри, като на огромен резерв на пазара на труда, който тепърва ще се реализира. Много малък процент, около 10 от хората над 55 години в момента работят. Според мен тази цифра би могла се удвои. Какви предизвикателства... А това изисква време. Това изисква време и още нещо, продължение на думите на колежката. Да. Преквалификация, т.е. ще имаме стажанти пенсионери, които ще учат на 55-60 години нова професия и изисква на влизане в дигиталните умения, за които колежката спомена. И още един нов феномен се наблюдава като цяло света и навлиза и в България. Той се казва сребърно предприемачество. Огромен ръст на хора на 55-60 години, които стартират нов бизнес. Тоест влизат в стартапи, започват нещо свое и това нещо тепърва навлиза в България и първи материали излязоха по темата. Чудя се обаче този период от време, за който се заговорихме по отношение на израстването на тези поколения, които ще дойдат. Как ще го отиграем и какви проблеми ще породи за отработване? Изисква се специални обучения и подготовка на компаниите за работа на 4, а в бъдеще сигурно ще имаме дори 5 поколения да работят в една фирма. Не е лесно и доста предизвикателно, когато твоя шеф може да ти е баща, майка и дори баба и дядо, и да имаш смисъл да ти е много по-млад ръководителя с 30-40 години. И това изисква специално адаптиране на компаниите, на менеджмента към една тотално различна ситуация. За нас винаги така най-любопитен е филма с Робърт Де Ниро, Стажанта. Той показва какво ни чака.
Добре. Госпожо Севова, понеже вървим към финал на нашия разговор, всеки момент ще се прехвърлим към централата на ГЕРБ, за да чуем дългоочакваната новина, кой ще е кандидата за кмет на ГЕРБ на София. Да обобщим темата, финални думи от двама ви. Значи, за мен лично най-важно е наистина всеки един работодател да си направи тези профили и да някак си да... За тези възрастови групи, които говорите. Да, защото те съществуват, те са реални. Да. И някак си да насочи дейността си така, че да са доволни. Значи, напълно доволни няма как да са всички, но някак си да работата да върви, най-общо казано. Да търсим баланс на поколенията и да намерим най-доброто от всяко от тях и да го приложим в бизнеса. Да, да, определено. По отношение на пазара на труда имам още минутка-две, предполагам, в които да ви попитам как тече безработицата като данни, като процентно съотношение. Знаем, че тя беше доста ниска, което е много хубаво. Въпросът е, има ли движение нагоре? Има движение нагоре. Още юли месец ние имахме една доста висока за този период безработица от 5,2. Тоест продължава плавен ръст на безработицата и плавно намаляване на отворените позиции. И аз очаквам с този тренд до края на годината стигнем до 6-7% безработица, може би. Вие какво прогнозирате? Следите все пак данните? За безработицата ми е трудно да кажа. Със сигурност ще се увеличава, според мене. Обаче аз, понеже предимно с пенсионерите се занимавам, тази тема ми е интересна, и сутринта извадих една цифра, 336 000 пенсионери работят. Което значи, че средно 5 години след пенсия продължават да работят. Това променя и малко кривата на безработицата, така или иначе. Сега друг е въпросът, нали, на какви позиции пенсионерите могат да работят. Какво ще стане, ако тези 336 000 пенсионери, които продължават да работят, се отдръпнат от пазара на труда? Ще бъде страшно. Има ли с какво да... Аз по-скоро очаквам нещо цели друго. Виждаме без... вече картина. Да. Цели браншове ще останат в недостиг на кадри. Благодаря ви много. Благодаря. Много ви благодаря, че бяхте наши гости. Прехвърляме се с...